Георгиев е 34 годишен асансьорен техник от Варна. Семеен е от 12 години и има 2 деца. Така, добър вечер на всички, добре дошли. 3 човека сме, малко от сърце. Хайде да подсъкаме малко и да се спускаме в предаването Цената на истината. Това е поредният епизод, който ме изумява тук. Корумпиран полицай лъжат в затвора заради продажба на наркотици. Така, чат, тъкаме и споделяме, бой по екранчетата. Определя се като добър професионалист и честен човек. На теста с детектор на лъжата, Георги отговори на 50 въпроса. 21 от тях бяха избрани за участието му тази вечер. Георги Георгиев, време е да разберем каква е цената на истината за теб. Георги Георгиев. Айде, бат Георгиев. Дали мога да се обръщам към теб с Жоро? Да. Добре. Как си, Жоре? Добре. Готов си да кажеш истината пред цяла България? Да, готов съм. Супер. Да започнем първо с правилата. Знаеш ги много добре и имаме 21 въпроса. Трябва да ми говориш искрено на всеки един от тях, за да стигнеш до сумата от 200 000 лева. Ако ми кажеш само една единствена лъжа, Една излагация стига до 200 000 лева. Били сте, искате ли да отидем там? Да видим какво ще стане за ни 200 000 лева. за теб свършва и ти губиш всички спечелени от този Здравей! пари. Освен, че трябва да ми кажеш истината пред цяла България, трябва да ми Минева, здравей! кажеш и пред най-близките си хора, които са дошли тук да те подкрепят в студиото. Нека да видим кои са те. Добър вечер, представете се, моля. Добър вечер. Да, съм по-малко братче. Здравейте. Добър вечер, майка на Георги. Пеки. Здравейте. Добър вечер, аз се казвам Мани, съм съпругата на Георги. Здравейте, радвам се, че сте тук да помагате на Жоро в този момент. Няколко неща да кажем за теб, Жоро. Това, което аз знам е, че си асансьорен техник, освен това си бивш полицай, Да, освен това си лежал в затвора. вярно. Да. Всичко това са факти, които твоите близки много добре знаят, така че няма никаква тайна в това. Ето защо аз ще тръгна към нещата, които все още не са им известни. От колко години сте жени с Анета? 12 години. За мен е важно отношението между свекърва и снаха. Как се отнасяте една към друга? Как да кажа? Скараме се. Скараме се. Да. Защо? Какъв е повода? Благодаря. Къде е? Удобство е да съм отделно се живее, просто Постарах се. не искам да се меся в нашия живот. И за това. Благодаря, че ме последва. Аз мисля, че трябва да разберем какво е твоето място в този триъгълник, две жени и ти. Минаваме към първия въпрос. Последвахте и аз. Въпрос номер 1. Вярно ли е, че обичаш съпругата си Анета повече от майка си Пенка? Ха-ха. Да. Защо? Мамка му сега, да, майката е майка, ама все пак. Вашият отговор е Истина. истина. Няма кой друго. Анета, виждам, че пляскаш въодушевено, доволна ли си с този отговор? Естествено съм доволна, да. Естествено ще си доволна. Айде, цъкаме и Според мен споделяме. няма нищо ненормално в това, Отивам да което си сипя казва вода. Георги. А искам само да попитам как се чувам. Чуваме ли се идеално по принцип? Мисля, че да, ама все пак да го попитам. Все пак, нека да чуем вашето мнение по въпроса. Доволна съм. Доволна сте. По никакъв начин ви е станало неприятно от този отговор, че си не ви предпочитате да съпругата си пред вас. Добре. Можете ли да кажете за себе си, че сте добра майка за Георги? Мога да. Твърдо. Да. А смятате ли, че вашата снаха е добра майка за вашите внуци? Да. Да. Добре. Въпрос номер 2. Смяташ ли, че майка ти Пенка е била по-добра майка за теб, отколкото жена ти Анета за децата? Не смятам. Как ще Вашият възгледа? отговор е
Истина. Госпожо, съжалявам, че така трябва да ви го кажа, но изглежда Анета ви превъзхожда по всички показатели. Поне така излиза от отговорите, които Георги дава тук пред нас. Защо според вас той смята, че Сега чува ли са някакво ехо или? Не мога да кажа. Така като се върнете назад във времето, спомняте ли си нещо, с което да сте наранила Георги и той да има такова мнение за вас, че не сте била добра майка? Не се сещате. Не мога да не. А смятате ли, че Георги е чувствал вашата подкрепа през цялото време? Мисля, че да. Да. Добре. Въпрос номер 3. Смяташ ли, че майка ти Пенка умишлено е саботирала брака ти? Отговорът ми е да. Вашият отговор е... Истина. Защо според теб майка ти е правила това нещо? Защо се опитвала да саботира брака ти? Оп, здравейте, банда, искате да бъдете стилни и да спестите. Step Up Shopping Mall ви го предложи това нещо моментално. Влизайте вътре и ще видите всякакъв вид маратонки. Спортни, ежедневни, официални, всякакъв вид цвят. Розово, бяло, черно, пимпяно. Какво още повече искаш? Имам промокод, ето как долу ще го оставя. Live 5 за 5% стъпка. Давайте хора, сега е момента, защото не се знае до кога ще е. Бой! Така или иначе, това беше шестият ти искрен отговор. За тези 6 искрени отговора ти спечели сумата от 2500 лева. Как се чува клипа и как се чувам и аз? Добре ми на клипа. Защото да, благодаря. Това, което ни предстои. Второ ниво, в него има 5 въпроса, ако ми говориш и на 5. Честно, майко, добре. Те печелиш 5000 лева. Можеш да скажеш в момента, да спреш с 2500 лева или да си тръгнеш. Може да продължиш нагоре, за да се бориш за 5000 лева. Продължаваш? Да, продължавам. Добре, продължава нататък. Ще поговорим малко за бившата ти работа. Знам, че си работил в полицията. Колко време? Не знам, брат. 5 години. 5 години. Така е добре. Не е малко. Госпожо, как се чувства една майка, чийто син работи в полицията? Добре. Бяхте ли горда за сина си, за това, че той Разбира е се. Коя майка не е горда с... Той пак има, пак. Смятате ли, че полицайите по принцип са хора на честа? Да. Не знам, брат, не мога да го правя. Абсолютно не знам какво да го направя вече този клип. Казвам ти го често. Да. Много е голямо ехото, само това искам да разбера. Георги е достоен мъж. Да. Добре. Въпрос номер 7. Вярно ли е, че по време на работата си с МВР си взимал подкуп? Хванаха ли те сега, Мършо? Хванаха ли те за подкуп? Ти си долен човек. Полицай, който взима подкуп и отгоре е задържан, арестуван или лежал в затвора заради хващане за часовник. Може да ми кажеш сега в момента каква е тази простотия, дете е задържан, значи продава наркотици, а от другата страна той не е за наркотици задържан, е задържан за той, за часовник. Не мога да повярвам. Вашият отговор е... Истина. Да остана и да не. Смятате ли, че има нещо по-лошо, което един полицай може да направи и това да вземе по-по? Няма по-лошо от това. Въпрос номер 8. Вярно ли е, че си уволнен от полицията заради кражба? Ето и казах преди малко, между другото, чат. Да, вярно. И то не е една каква кражба, той е хванат за кражба за часовник, бе.
Вашият отговор е Истина. истина. То остана да не е истина. Биба. Оказва се, че сина ви, освен че е взимал подкуп, е откраднал и заради това са го уволнили. Как реагирате на това? Срамувате ли се? Когато майката разбере всъщност какво е родила. Малко да. Знаете ли, че това е причината, поради която Георги е напуснал полицията? Обаче брат му е там в този ляв мое ляво. Седи и нищо не казва обаче. Не знае. Да, тя наистина иска да избяга. Сега все още ли смятате, че Георги е достоен мъж? След като научавате тези неща. Смятам, че е достоен. Между другото, хората сигурно се чудят каква е тази кражба. Георги, разкажи ни, какво открадна, за да уволнят от полицията? Добре, трябва ли да се стига до там, че заради ни пари да се излои пред цяла България, ама пред цяла България. Между другото, предаването не е измислено, а наистина си казват истината. Тук го пускаме вече от бая времето и предаваме, много хора вече са влизали и са казали, че ги познават някои хора. Тъй, че ще ходи да се излага. Ами, що ходи да се излага? И аз и питам, що ходи да се излага? Един часовник, ръчен часовник. Ръчен часовник, да. Ръчен часовник. Махай се. Мани се, човек. Значи ти си бак ти тъпя полицай, брато. Ти не си полицай, да те хванат с часовник. Значи, добре, как Ти си загубиш работа заради един ръчен часовник. Не се струваш. Добре. Да включим и брат и Данчо в този разговор. Вие какво работите? Поздрав за Данчо! Монтажа. Стигат ли ви парите като работите като монтажа? Да, и аз не мисля сделка. Никога не стига. Аз така мисля. Когато брат ви беше уволнен от полицията заради тази кражба, вие помогнахте ли му да си стъпи на краката по някакъв начин? Значи всеки път, като зададе този някакъв въпрос, водещ на семейството му, всеки път знам, че някакъв въпрос ще го пита свързано с това. Помнете ми думата. Смяташ ли, че съм бил въпрос, най-вероятно съм помогнал. Добре. Въпрос номер 9. Вярно ли е, че брат ти Йордан те е привлякал в мрежа за разпространение на наркотици? Значи, Авера ми е много добър. Браво е, Филипс. Браво е. Да, вярно. Вашият Понякога и даже и близките ни трябва да знаят. отговор е Естествено, че е да. истина. И хората му пляскат, че е истина. Данчо, брат ти току-що призна, че си го... Прав съм, да, защото сега, примерно, майка ми, баща ми, някои неща за мен не знаят. Не искам да знаят. Не, че се занимавам с нещо, нали, да не си помислят нещо, просто някои тайни са си мои. В смисъл, моя си е живот, си е мой. го привлякал в наркомрежа, това вярно? Защо не можеш да разбереш майката? Тя майката сега ги научава работите, между другото. Може да се каже, да. Възвърна ли се паметта? Горе-долу. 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 Смяташ ли, че в такова нещо се изразява братската помощ? Защо да, точно. Твоята каква е? Направо инфаркт. Естествено, че да. След като си има ред правила, Има ред и правила да. в разпространението на наркотици. Да. И смяташ, че е окей да помогнеш на брат по този начин. Ами, щом съм го направил, най съм възпитан за добре. Добре. Има ти брати и сестри. В чата се ако трябва има брат или сестра, или да, общо разбрахте малко. Вие
бихте ли го направили ти нещо към брат ви или към сестра ви? Примерно. Да завлечете, не стига, че ти се завлякал с те с работа да продаваш наркотици и тем подобни престъпления и накрая да намесиш и брат си или сестра си в кюпа. Бихте ли го направили? Госпожо, вие знаете ли, че синовете ви са посилени на Добре, и двете ги имаш, добре, и брат и сестра имаш, добре. Би ли го направил това нещо? наркотици? Не знаех. Не знаех. Не. Съвест. Ти го чувства. Как се чувствате сега? Неудобно, разбира се, но Какво да направя? Факт? Какво да направя? так не успорим. На мен много ми харесва това, че вие като една истинска майка, до този момент, каквото и да кажем за Георги, каквото и той да признаеше, вие го защитавахте. Казвате, че не се срамувате, казвате, че продължавате да го смятате за достоен човек. Сега, след Такива хора не ги бърка. като научих По принцип да. това, пак ли И да, и не. имаме същото мнение за сина си? За бабата удре. Той ще ми бъде Нека всеки да последва 69-ката, той е мой модератор и мой личен много добър приятел. Всеки иска да го последва. съм до края. Каквото и да е направено, нали? Добре. Въпрос номер 10. Вярвам ли, че си дал хероин на момиче срещу секс? Ти вече... Да, вярно е. Ах, че не можах да те умеря, майка ти да иба. Вашият отговор е... истина. Майка ти в устата да иба. Помяр! Да ти... Не мога да те нахраня хубаво, да те нахраня мърша такава. Тъй, това е още едно нещо, което предполагам, че не знаете. Да. Къде го нареждате в класацията на най-изненадващите? Не е смешно, човек. Не е смешно, разбираш ли? Това е... Нямам думи. Просто нямам. Аз ако съм баща на такъв човек, вярвам и лошото на предаването. Ставам и го прибивам отбой. Да го убия няма смисъл, но си го прибия. За вас неща, които научават тази вечер. По-обидно ли е от всичко, което чухте до момента? Ще ставам... Обидно, но... Анета за тази сензацията Само на искам да видиш най-изненадващите това е за вас помяр, неща, как се които смее. научават. Вижте го брат му как се смее, вижте го. Брат му и това е по нова ТВ. Да, това е... Преди го даваха, сега не го дават. Ти ме кефиш като го пускаш. Благодаря ти, ама аз се изнервям като го пускам. Тази вечер. По-обидно ли е от всичко, което чухте до момента? Обидно, но... Анета за тази невяра знаеше. Да. И за вас. И ти как живееш с този помяр, ма? Как живееш с този помяр? Обясни ми, как живееш с този помяр? Как? Кое е по-тежко? Това, че продава хероин или че ти изневери с наркоман? Двете, може би. И двете еднакво. Да. Знаеш ли по какъв начин Георги изкарва пари си в това време? Да, знае, да. И ти го одобряваш, аз не знам. Аз, нали, нямам приятелка, но ако имах приятелка и ако продавам наркотици, какво правиме? Тя как? Не знам, аз не бих живял с такъв човек. Аз лично не бих. В смисъл ще направя всичко възможно да спре. Но ако не спре, чао. Ама, всеки лично, всеки с различно мнение. Аз изказвам моето мнение, пък не знам. Използва ли някога семейството Тя сигурно взима повече от него, де да знам. си за прикритие, когато е продавал наркотици? Не. Въпрос номер 11. Случвало ли се да укриваш наркотици в апартамента, в който живеят децата ти? Мъж мечта. Не знам твоя тип какъв е. Ако харесваш такива типове мъже, нямаш проблем. Вай. Да, случвало се.
Вашият отговор е... истина. Добре. Не се ли притесняваш от такова нещо? Не. Аз вкъщи нямам лекарствата къде да оставя, имам 2 деца, а ти си държал наркотици в дома си. Добре, ако ти дете... Представи си сега, бъркат. Децата бъркат навсякъде по принцип. Те не могат да ги спреш. Това са деца. Бръкне там, дете си скрил те всичките наркотици. Какво правим? Какво правим? Той от нищо не се притеснява. Няма какво да се притеснява. Аз не виждам никакъв проблем. Как ще си скриваш наркотиците си в къщи, които ти имаш 2 деца и си криш наркотиците във вас? Ако ги намерят, какво правим? Представете се, ако намерят тези субстанции. Какво се случи с детето? Със собственото дете ти ще убиш детето си без да искаш, бе. Не стига, че даваш на някаква пикла да прави секс с тези наркотици и оставаш както и да продължаваме. Тогава дъщеря беше малка. Ама не те оправдава, че дъщеря ти е била малка, бе, брат. По-нависоко ги крие. По-нависоко ги криеш. Да. Какви наркотици бяха? Хероин. Да. Анета? Това изненада ли за теб? Определено е изненада. Не си знаела. Какво мислиш за това, че Георги е правил такова нещо? Е криел у дома? Не би трябвало да криеш, защото така... Ма ти що си го позволявала това нещо? Ти си майка на тези деца. Най-малкото нещо. Защо си одобрявала тези? Изобщо тези неща, защо си ги одобрява? Значи, ти можеш по всяко едно време да пипи някъде, да намери, да направи нещо, на била най-малко да стане. Не би трябвало да е. Ама... не мога да го симилирам това нещо. Наистина, не мога да го симилирам. Аз много искам да го гледам този епизод, защото после ще ми пусна още един такъв епизод. В смисъл, същите хора, други коментари, просто ще коментират. Добре. Така или иначе, това вече е минало. Това е за гърба ти, правил си лоши неща, хвалени си се, излежал си присъдата. Стефане, кажи ми, чакай, той сега е 8:09. Той след малко приключва. Аз трябва да излизам пред тебе, мамка му. Добре, хубаво, правим го. Добре. Хубаво, Стефане, добре. Също се хванаха. Ти е един от наркоманите. Ме посочи. Има пресрещаха отзади и отпред един полицай посрещна и така хванаха. Добре. Така или иначе, до този момент ти ми говори искрено на 11 поредни въпроса и сте стигнали от 5000 лева. На следващото ниво те очакват нови 4 въпроса, на които ако ми говориш искрено по същия начин, ще спечелиш 10 000 лева. 10 май! Вземеш 3 лева или продължиш нагоре. Какво решаваш? Продължавам нагоре. Добре, Не знаеш, малко ще дода във вас. продължаваме нататък. Стефане, сега го видях какво ми прати. Стефане! Знаеш какво, след малко идвам, брат. След малко идвам. Леле, той е срам от 5000. Да, от 5000 човека, да, 5000. Да, аз не случайно питах Георги как точно са го задържали. Ти имаш ли нещо да ми разкажеш по повод неговото задържане? Как така го... Ви си чата, Стефане, в месенджер. И си призна, че аз съм За 5000 лева, да. Чакай, сега ще направим 10 000, чакай малко. повлякал. Така съм споменал. Как да го опазя. Просто... Ти си го предпазвал и си му казал как да се пази, за да не го хванат. Така ли? Да. Така се прави. Добре. Да просто е обърбърга. Е забрала това, което съм говорил. И си се случи. И това е негова вина, чисти си него. Така? Няма. Според мен е така. Нямаш вина, не. Въпрос номер 12. Вярваш ли, че брат ти Йордан е виновен за влизането ти в затвора?
Сега дали ще кажеш да? Виж как се усмихна обратно, виж каква усмивка мазна вади. Да. Не те чух. Отговорът е да. Никой не ти е виновен, брато. Никой не ти е виновен. Ти си виновен, че сам се забъркваш в тези ядове и тези простоти и тези главоболет. Ти сам си създаваш главоболета. Още от когато си откраднал този часовник, от когато са те уволнили и когато брат ти е пуснал офертата. Ти, щом си го направил, значи си премислил работите, какво те очаква. Нали си полицай? Нали си полицай? Бе, благодаря, че ме последва. Нали си полицай? Аз това не мога да разбера. Значи хем обвиняваш... За какво обвиняваш, брат? Ти си виновен, брато. Никой не ти е пъкнал наркотика в носа. Никой не ти е предложил... Не, те са ти предложили. Ти си приел тази оферта. Хем знаеш какво те очаква, моето момче, полицай си. Не забравяй, ти си бил държавно лице, държавен служител и си знаел закона предостатъчно. Вашият отговор е... истина. Ники, добър вечер. Защо обвиняваш брат си за задържаници? Ако не беше, той се занимава и аз да се подведа Питай. от него, нямаше да се занимава. Това е лекото обяснение. Значи, парите ме привляка. Така. Обичам шумър на парите. Аз смятам, че той те е предал. Ники, питай въпроса какъв е. Не. Не. Дам шум. Аз каква е твоята версия по въпрос? Предаде ли брат си, за да спасиш себе си? Не, естествено. Аз един месец поред казах да престане, защото не е да продължава. Защо си му казваш? Защото знаеш, че го следят ли? Да. А откъде знаеш? Източник. От полицията. И не са им го казвали, защото не са били оформени, тия, които са ми казали, може да са били полицаи. Всичко е възможно, нали? Но при всяко положение не изпитваш никаква вина за това, Той е като гръмнат гледаше екрана. което... Няма кой да ти говоря, нормално. Сега с малко, то сега го цъка аз. Вижте го, той е изцъклен. Той е изцъклен. Аз нали го виждам. След малко гледай какво става. Всичко е възможно, нали? Но при всяко положение не изпитваш никаква вина за това, което се е случило. Смяташ, че ти си един добър брат и нямаш вина за това, че Георги е държал затвора. Да, естествено. Въпрос номер 13. Смяташ ли, че щеше да е Той е на тежки, но много тежки. по-справедливо, Слушай. ако брат ти беше държал затвора вместо теб? Не смятам. Вашият отговор е... Истина. лъжа. О! Не смятам. Чакай. Въпрос номер 13. Смяташ ли, че щеше да е по-справедливо, ако брат ти беше държал затвора вместо теб? Не смятам. Вашият отговор е... лъжа. Значи, Авера ми, гърба ми котика.
току-що излага. Или си е сменила отговора в момента, или излага. Аз съм изненадан от това, което се случва. Ти... Але бате, хем се изложи през цяла България. Значи колко? Чакай сега ще кажа. Значи тук са те гледали 31 500. Айде, че са абонамент, чакай, извинявам се. Значи те са 2009-та, качено е преди 3 години, 42 000 човека са те гледали. 42... Майко. Някога за сигурност си мислил, че е било по-добре брат ти да е вътре. Бате тук замирисва здравата 100% на момента си го е сменил. Не знам. И че е по-справедливо. Може би това се е случило през години, когато си бил вътре в филията. Нямам идея кога се е случило, но това със сигурност се е случило и най-добре го знаеш.